4. Главните физически регулатори. 324,3294-1. Тези същества са мобилни подчинени на върховните енергийни центрове. Физическите регулатори са снабдени с такива възможности за трансформация на своята индивидуалност, които им позволяват по най-различен начин автономно да пресичат пространството, развивайки скорост, близка до скоростта на единичните посланици. Но подобно на другите пресичащи пространството същества, на тях им е нужна както помощта на техните колеги, така и на някои други типове същества, което е необходимо за преодоляване на гравитацията и съпротивлението на инерцията при напускане на материалната сфера. 324,4294-2 главните физически регулатори служат по цялата голяма Вселена. 7 върховни управляващи енергията ги ръководят непосредствено от рая чак до столичните светове на свръхвселените, от тук те биват управлявани и разпределени от съвета по равновесието висшите енергийни упълномощени измежду редовете на вторичните главни организатори на силата, насочени от 7-те главни духа. Тези висши упълномощени са в правото си да интерпретират показанията и отчитаното от главните баромери живите инструменти, измерващи силовото напрежение и енергийния заряд на цялата свръхвселена. 324,5294-3 Докато присъствието на райските божества обхваща цялата голяма Вселена и се простира по целия кръг на вечността, влиянието на всеки от 7-те главни духа е ограничено до една свръхвселена. Съществува явно разделение на енергиите и енергийните кръгове между 7-те свръхвселени, именно с това се обяснява необходимостта от индивидуализирани методи за управление във всяка от свръхвселените. 324,6294-4 главните физически регулатори са прякото потомство на върховните енергийни центрове. Тук влизат следните категории. 324,7294-5-1 спомагателни управляващи енергията. 324,8294-6-2 механични регулатори. 324,9294-7-3 преобразуватели на енергията. 325,1294-84 предаватели на енергията. 325,2294-95 първични обединители. 325,3294-106 вторични разединители. 325,4294-117 баромери и хрономери. 325,5294-12 не всички от тези категории са личности, ако под това разбираме индивидуалната свобода на избора. Особено четирите последни очевидно изцяло автоматично и механично реагират на импулсите на висшестоящите същества и имащите енергийни състояния. Но независимо от това, че тези реакции изглеждат само механични, те не са такива, макар тези същества да изглеждат автомати, всичките имат характерната за разума дейност. 325,6294-13 разумът не е необходим атрибут на личността. Разумът е способен да мисли, даже ако е напълно лишен от възможността за избор, което се наблюдава при множество низши животни и при някои спомагателни физически регулатори. Много от тези по-скоро автоматични регулатори на физическа енергия не са личности в никакъв смисъл на тази дума. Те не са снабдени с воля и способност да вземат самостоятелни решения, намирайки се в пълна зависимост от механичното съвършенство на конструкцията за изпълнение на възложените им задачи. Независимо от това, всичките са високоразумни същества. 325,7294-14 физическите регулатори са заети основно с регулацията на елементарните енергии. Неоткрити на Урантия. Тези неизвестни ви енергии имат изключително значение за системата за междупланетен транспорт, а също и за някои методи за връзка. Когато ние прокарваме енергийни линии за еквивалентна транслация на звук или предаване на изображения, тези неоткрити от вас видове енергии се използват от живите физически регулатори и техните партньори. Такава енергия в някои случаи се използва и от промеждутъчните създания в тяхната всекидневна работа. 325,8294-151 спомагателни управляващи енергията. Тези поразително ефективни същества са упълномощени да дават назначения и отдават заповеди на всички категории главни физически регулатори в съответствие с постоянно променящите се потребности на неустойчивия енергиен статут на световете. Огромните резерви на физическите регулатори се съдържат в натрупватели в столичните светове на малките сектори, откъдето периодически биват отправени от спомагателните.
Thank you.
управляващи енергията в столиците на Вселени, съзвездия, системи и на отделните планети. Получавайки такава задача, физическите регулатори постъпват на временно подчинение при божествените изпълнители, влизащи в състава на миротворчески комисии, но в останалото те цялостно и напълно се подчиняват на спомагателните управляващи и на върховните енергийни центрове. 325,9294163 милиона спомагателни управляващи енергията са прикрепени към всеки малък сектор на Орвонтон, така свръхвселенската квота на тези удивително разностранни същества съставлява 3 милиарда. Техните собствени резерви се съдържат в същите светове на малките сектори, тук те също изпълняват задълженията на наставници за всички, които се занимават с изучаването на разумното управление и превръщане на енергията. 325,10294,17 тези управляващи редуват периоди на административна служба в малките сектори с равни по продължителност периоди на инспекционна служба в световете на пространството. Като минимум един действащ инспектор винаги присъства във всяка локална система, а неговата резиденция се намира в столичната сфера. Те поддържат хармоничната синхронност на цялата необятна съвкупност от жива енергия. 325,11294,182 Механични регулатори. Това са изключително разностранните и подвижни помощници на спомагателните управляващи енергията. Трилиони и трилиони от тези същества се намират в ЕНСА, вашия малък сектор. Тях ги наричат механични регулатори заради пълното им подчинение на висшестоящите същества и всецелото им подчинение на волята на спомагателните управляващи енергията. При все това те са изключително разумни същества и независимо от това, че техният труд е механичен и прозличен, той се отличава с изкусност. 326,12949 от всички главни физически регулатори, назначени в обитаемите светове, механичните регулатори притежават най-големи възможности. Притежавайки живия дър на антигравитацията, превъзхождащ аналогичните способности на всички останали същества, всеки регулатор е способен на съпротивление на гравитацията, сравнимо само с съпротивлението на колосалните сфери, въртящи се с гигантски скорости. 10 такива регулатора се намират по-настоящем на Урантия и една от техните най-важни задачи е помощ при изпращането на серафически транспорт. При изпълнението на тази функция всичките 10 автоматически регулатора действат синхронно, докато батарея от хиляди предаватели на енергии осигуряват началния импулс, необходим за изпращането на серафими. 326,22920 механичните регулатори са способни да направляват потока от енергии и да помагат за да я концентрират в специализирани токове или кръгове. Тези могъщи същества имат пряко отношение към разделянето, направляването и интензификацията на физическите енергии, а също така и към неутрализацията на напрежение на междупланетните кръгове. Те са специалисти в боравенето с 21 от 30-те вида физическа енергия на пространството, съставляваща енергийния заряд на свръхвселената. Те също така са способни да постигат и значителни успехи в управлението и регулацията на 6 от 9-те по-слабо различими видове физическа енергия. Разполагайки с тези физически регулатори в технически правилно съотношение един към друг и някои енергийни центрове, спомагателните управляващи енергията получават възможност да предизвикват невероятни изменения в коригирането на силата и управлението на енергията. 326,32941 действайки на батареи с по 100, 1000 и даже милион същества във всяка, а също така променяйки своето местоположение и формация, главните физически регулатори са способни да осъществяват енергиен контрол както съвместно, така и по-отделно. В зависимост от необходимостта те могат или да повишават и ускоряват нивото на енергията и нейното движение, или да задържат, кондензират и забавят енергийния ток. Те влияят на трансформацията на енергията и силата, подобно на така наречените катализатори, ускоряващи химичните реакции. Те изпълняват своите функции благодарение на природните си способности и съвместно с върховните енергийни центрове. 326,4294223 Преобразуватели на енергията. Броят на тези същества в свръхвселената е невероятен. Само в самата Сатания са около милион, а обичайната квота е 100 същества за всеки обитаем свят. 326,5294 преобразователите на енергия са съвместно творение на 7-те върховни управляващи енергията и 7-те управляващи центъра. Те принадлежат към поличностните категории физически регулатори и с изключение на тези случаи, когато спомагателният управляващ енергията присъства в обитаемия свят, ръководството се осъществява от преобразователи. Те инспектират всеки тръгващ от планетата серафически транспорт. Всички класове небесни същества могат да се възползват от по-малко личностни категории физически регулатори само в съвкупност с поличностните категории спомагателни управляващи и преобразуватели на енергията.
326,6, 29, 4, 24 преобразователите са могъщи и ефективни живи комутатори, способни да се разполагат по вектора или против вектора на действие на определени сили. Освен това те изкусно изолират планетите от мощните енергийни потоци, протичащи между съседните планетарни и звездни гиганти. Тяхната способност да преобразуват енергията ги прави изключително важни и полезни за поддържането на всеобщия енергиен баланс или равновесието на силите. В определени периоди те очевидно потребяват или натрупват енергия, в други я отделят и освобождават. Преобразувателите са способни да увеличават или намаляват акумулиращия потенциал на живите и мъртвите енергии в съответните области на тяхното приложение. Но те имат отношение само към физическите или полуматериални енергии и не функционират непосредствено в сферата на живота, както не се занимават и с видоизменяне на живи същества. 327,1, 29, 4, 25 в някои отношения преобразувателите на енергията са най-удивителните и загадъчни от всички полуматериални живи създания. Отличавайки се физически едно от друго, макар да е неизвестно как именно, а също така и чрез промяна на взаимовръзката, те са способни да оказват колосално въздействие върху енергията, протичаща през тяхното съвкупно присъствие. Очевидно е, че статутът на физическия свят се изменя вследствие техните изкусни манипулации. Те са способни да променят физическия тип енергия на пространството и го правят. С помощта на своите партньори и регулаторите, те фактически са способни да променят формата и потенциала на 27 от 30-те разновидности физическа енергия, съставляващи енергийния заряд на свръхвселената. Три вида енергии се намират отвъд пределите на техния контрол и това е потвърждение на факта, че трансформаторите не са уредия на безусловния абсолют. 327,2, 29, 4, 26, 4-та останали групи главни физически регулатори едва ли са личности в някоя от приемливите значения на тази дума. Реакциите на тези предаватели, обединители, разединители и баромери са напълно автоматични, при все това те са разумни във всякакъв смисъл на тази дума. Ние знаем твърде малко за тези удивителни същества, защото сме неспособни да общуваме с тях. Очевидно те разбират езиците на световете, но не могат да общуват с нас. Както изглежда, те са способни да получават нашите послания, но са лишени от каквато и да било възможност да им отговарят. 327,3, 29, 4, 274. Предаватели на енергията. Тези същества функционират предимно, макар и не изключително, на междупланетно ниво. Те са удивителни предаватели на енергия в този вид, в който тя се проявява в отделните светове. 327,4, 29, 4, 28, когато е необходимо да се измени течението на енергията и тя да бъде отправена в нов кръг, предавателите се построяват поред в течение на нужното за подаването на енергията направление и благодарение на своите уникални качества за привличане на енергия са способни да извикат усиления енергиен поток в необходимото направление. Те извършват това така буквално, така както някои метални кръгове, които направляват течението на определени видове електроенергия, те са живи свръхпроводници за повече от половината от 30-те вида физическа енергия. 327,5, 29, 4, 29 предавателите формират изкусни обединения, възстановяващи ефективно отслабващите. Токове на специализирана енергия, предавана от планета на планета и от една станция на друга в пределите на една и съща планета. Те са способни да регистрират токовете, които са твърде слаби за възприемане от някакъв друг тип живо същество, усилвайки ги до толкова, че съответните съобщения стават съвършено понятни. За операторите на връзки техните услуги са неоценими. 327,6, 29, 4, 30 предавателите на енергия са способни да работят с всички форми на предаваемото възприятие. Те позволяват да се види отдалечена сцена, да се чуе отдалечен звук. Те осигуряват каналите за екстрена връзка в локалните системи и на отделните планети. Техните услуги са необходими практически на всички същества, предаващи съобщения отвъд пределите на стандартните кръгове. 327,7, 29, 4, 31 заедно с преобразователите на енергия тези същества са незаменими за поддържането на живота на смъртните в световете с влошен състав на атмосферата и са съставна част от живота на планетите, населени с недишащи същества. 328,1, 29, 4, 325. Първични обединители. Тези удивителни и безценни същества са отлични натрупващи и пазители на енергия. Подобно растението, което натрупва слънчева светлина, тези живи организми натрупват енергия по време на нейния излишък. Мащабът на тяхното действие е колосален, те привеждат различни видове енергия на пространството в физическо състояние, неизвестно на Урантия. Те също така са способни да продължават трансформацията на енергията чак до образуването на някои единици първично вещество. Тези същества действат със самото си присъствие. Тази функция по никакъв начин не ги изтощава или изчерпва, те функционират като живи катализатори.
328,2294333 в периодите на недостатъчно количество енергия те получават възможност да освобождават натрупания заряд. Но недостатъчните познания в областта на енергията и материята не ви позволяват да разберете методиката на този аспект от тяхната дейност. Те неизменно се трудят в съгласие с общия закон, манипулирайки атоми, електрони и ултиматони до голяма степен така, както вие работите с типографските шрифтове, карайки едни и същи азбучни знаци да разказват за най-различни неща. 328,3294 обединителите са първата група живи същества, която се появява във формиращата се материална сфера, и те са способни да функционират при физически температури, които по ваше мнение са съвършено несъвместими с съществуването на живи организми. Те представляват категория на живот, която просто не се вмества в съзнанието на хората. Заедно със своите колеги разединителите, те са най-зависимите измежду всички разумни създания. 328,4294356 вторични разединители. В сравнение с първичните обединители, тези притежаващи колосално антигравитационно действие същества осигуряват противоположния ефект. Опасността от изчерпване на специалните или модифицирани видове енергия в локалните светове или системи е напълно изключена, доколкото тези живи образования притежават уникалната способност да отделят на ограничени количества енергия. По принцип, те имат отношение предимно към почти неизвестен на Урантия вид енергия, еволюционен стадий на друг, още по-малко известен вид материя. Те са истинските алхимици на пространството и магове на времето. Но във всичките си чудеса те никога не нарушават мандата на космическото върховенство. 328,5294367 баромери. Тези същества са съвместно творение на всичките три категории същества, които имат отношение към регулирането на енергията, първичните и вторични организатори на силата и управляващите енергията. Баромерите са най-многобройната група главни физически регулатори, броят само на тези същества, които действат в сатания, излиза извън рамките на вашите количествени представи. Те се разполагат във всички обитаеми светове и винаги се прикрепват към физическите регулатори от по-високи категории. Те функционират на смени в централната и свръхселените и в регионите на външното пространство. 328,6294 баромерите се създават в 30 подгрупи, по една за всеки вид елементарна вселенска сила и функционират само като живи и автоматични показатели за духовно присъствие, налягане и скорост. Тези живи барометри се занимават изключително с автоматична и безпогрешна регистрация на статута на всички видове сила енергия. Те играят такава роля във физическата вселена, каквато обширната система за отражение играе във вселената на разума. Тези баромери, които покрай количественото и качествено присъствие на енергия регистрират също така и времето, се наричат хрономери. 328,7294 аз признавам баромерите за разумни същества, но не мога да ги назова друго е, че освен живи механизми. Единственото, което мога да направя, за да ви помогна да разберете тези живи механизми, е да ги сравня с вашите собствени механични приспособления, действащи с почти разумна прецизност и точност. Ако искате да си представите тези същества, дайте воля на въображението си дотолкова, че да допуснете, че в голямата вселена ние наистина имаме разумни живи механизми, организми, способни да решават по-сложни задачи, предвиждащи извършването на колосални изчисления с още по-голяма и даже пределна точност. 5. Главните организатори на силата. 329,1295 постоянното място на обитаване на организаторите на силата е Рает, но те действат по цялото мироздание, особено в регионите на неорганизираното пространство. Те не са нито създатели, нито създания, тези необикновени същества са представени от два основни класа. 329,229521 първично възникнали главни организатори на силата. 329,329532 вторични трансцендентални главни организатори на силата. 329,4295 тези две могъщи категории, управляващи изначалната сила, действат изключително под наблюдението на архитектите на Вселената и понастоящем не провеждат активна дейност в пределите на голямата Вселена. 329,5295 първичните организатори на силата са управляващите първичните или елементарни пространствени сили на безусловния абсолют, те са създателите на мъглявини. Тези живи същества възбуждат енергийни циклони в пространството, организират и направляват тези гигантски феномени на ранните стадии от тяхното проявление. Организаторите на силата превръщат изначалната сила, пред енергия, нереагираща на гравитацията на рая, в първична или силова енергия, енергията, преминаваща от изключително подчинение на безусловния абсолют в подчинение на гравитацията на райския остров. След това тях ги сменят вторичните организатори на
силата, които продължават процеса на превръщане на енергията от първичния във вторичния. Гравитационно-енергиен стадий. 329,6295,6 Когато планът за създаването на локалната вселена е готов, което се ознаменува с пристигането на Син Създател, вторичните главни организатори на силата отстъпват мястото си на категориите на управляващите енергията, действащи в свръхвселената на тяхното астрономическо подчинение. Но в отсъствието на такива плановете остават безсрочни попечители на тези материални творения, именно така действат те по-настоящем във външното пространство. 329,7,2,9,5,7 Главните организатори на силата издържат на температури и функционират при физически условия, които биха били непоносими даже за разностранните енергийни центрове и физически регултори на Орвонтон. Освен тях, от разкритите категории същества във владенията на външното пространство са способни да действат само единичните посланици и свещените троични духове. 329,8,2,9,5,8 е подготвено от всеобщ цензор, упълномощен от извечно древния на Увърса. Книгата Орантия. Документ 30. Личности в голямата вселена. 330,1300,1 Личностите и неличностните организми, функциониращи по-настоящем в рая и в голямата вселена, образуват почти безкрайно множество живи същества. Даже броят на основните категории и типове би могъл да потресе човешкото въображение, а да не говорим за неизброимите подтипове и разновидности. Независимо от това, желателно е да дадем представа за двете основни класификации живи същества, подсказка за райската класификация и съкратена версия на Увърския регистър на личностите. 330,2300,2 Невъзможно е да се състави пълна и последователна класификация на личностите в голямата вселена, доколкото не всички групи са разкрити. За систематизирана класификация на всички групи би била необходима цяла поредица допълнителни глави и ново откровение. Такова концептуално разширяване на материала едва ли е желателно, тъй като то още за 1000 години би лишило смъртните от стимула за творчески размишления, даван от подобни частично разкрити. Представяния. Не е редно да разказваме на човека прекалено много. Това потиска въображението. Едно, райската класификация на живите същества. 330,3301 Живите същества в рая се класифицират в съответствие с изконната и придобита връзка с райските божества. По време на великите събрания на централната и свръхвселените присъстващите често се разпределят по групи в съответствие със своя произход, с троичен произход или постигнали троицата, с двойствен произход и произлезли от един източник. Не е лесно да се обясни райската класификация на живите същества на смъртния разум, но ние сме упълномощени да предложим следната иерархия. 330,4301,2 Същества с триединен произход. Същества, сътворени и от трите райски божества или сътворени като такива, или обединени в троицата, а също тринитизираният корпус, под което се подразбират всички групи тринитизирани същества, разкрити и неразкрити. 330,5301,3 Върховни духове. 330,6301,4,1 7 Главни духа. 330,7301,5,2 7 Върховни администратора. 330,8301,6,3 7 Категории отразяващи духове. 330,9301,7б Неизменни синове на троицата.
Троицата 330.10.30.1.8.1. Тринитизирани тайнства на върховността. 330.11.30.1.9.2. Извечновечни. 330.12.30.1.1.0.3. Извечно древни. 330.13.30.1.1.1.4. Извечно съвършени. 331.1.30.1.1.2. Пет съвременици на вечността. 331.2.30.1.1.3.6. Извечно единни. 331.3.30.1.1.4.7. Извечно верни. 331.4.30.1.1.5.8. Възпитатели в мъдростта. 331.5.30.1.1.6.9. Божествени съветници. 331.6.30.1.1.7.10. Всеобщи цензури. 331.7.30.1.1.8. В същества с троичен произход и тринитизирани същества. 331.8.30.1.1.9.1. Троични синове учители. 331.9.30.1.2.0.2. Свещени троични духове. 331.10.30.1.2.1.3. Обитатели на Хавуна. 331.11.30.1.2.2.4. Жители на Рая. 331.12.30.1.2.3.5. Неразкрити същества с троичен произход. 331.13.30.1.2.4.6. Неразкрити същества, тринитизирани от божествата. 331.14.30.1.2.5.7. Тринитизирани синове на постиженията. 331.15.30.1.2.6.8. Тринитизирани синове на отбора. 331.16.30.1.2.7.9. Тринитизирани синове на съвършенството. 331.17.30.1.2.8.10. Синове, тринитизирани от създания. 331.18.30.1.2.9.2. Същества с двойствен произход. Същества, произхождащи от които и да. Са две райски божества или създадени пряко или косвено от които и да са две същества, водещи. Началото си от райските божества. 331.19.30.1.30а. Нисходящи категории. 331.20.30.1.3.1.1. Синове създатели. 331.21.30.1.3.2.2. Синове арбитри. 331.22.30.1.3.3.3. Ясни утринни звезди. 331.23.30.1.3.4.4. Бащи Мелхиседек. 331.24.30.1.3.5.5. Мелхиседек. 331.25.30.1.3.6.6. Ворондадек. 331.26.30.1.3.7. 7. Ланонандек. 331.27.30.1.3.8.8. Ярки вечерни звезди. 331.28.30.1.3.9.9. Архангели. 331.29.30.1.4.0.10. Носители на живот. 331.30.30.1.4.1.11. Неразкрити вселенски помощници. 331.31.30.1.4.2.12. Неразкрити Божии синове. 331.32.30.1.4.3.б. Неизменни категории. 331.33.30.1.4.4.1. Абандонтери. 331.34.30.1.4.5.2. Сузати. 331.35.30.1.4.6.3. Унивитати. 331.36.30.1.4.7.4. Спиронги. 331.37.30.1.4.8.5. Неразкрити същества с двойствен произход. 331.38.30.1.4.9. В възходящи категории. 331.39.30.1.5.0.1. Смъртни, слели се с настройчика. 331.40.30.1.5.1.2.
смъртни, слели се с сина. 331,41301523. Смъртни, слели се с духа. 331,42301534. Преобразувани промеждутъчни създания. 331,43301545. Неразкрити възходящи същества. 332,1301553. Същества с единичен происход. Същества, произхождащи от което и да е едно райско божество или създадени пряко или косвено от което и да е същество, водещо началото си от райските божества. 332,2301156а висши духове. 332,3301571 гравитационни посланици. 332,4301582 седем духа на кръгове за Хавуна. 332,5301593 дванадесеткратни помощници на кръгове за Хавуна. 332,6301604 спомагателни образи на отразяващите духове. 332,7301615 майчински духове на вселените. 332,8301062 шест седмократни спомагателни духове на разума. 332,9301637 неразкрити същества, произхождащи от божества. 332,10301064б възходящи категории. 332,11301651 личностни настройчици. 332,12301662 възходящи материални синове. 332,13301673 еволюционни серафини. 332,14301684 еволюционни херовини. 332,15301695 неразкрити възходящи създания. 332,16301070 в семейството на безкрайния дух. 332,17301711 единични посланици. 332,18301722 надзорници на вселенските кръгове. 332,19301733 регистратури на волеви създания. 332,20301744 лични помощници на безкрайния дух. 332,21301755 спомагателни инспектори. 332,22301766 упълномощени стражи. 332,23301777 придружители на смъртни кандидати. 332,24301788 хавонски сервители. 332,25301799 всеобщи миротворци. 332,26301810 еморонтийни спътници. 332,27301811 свръхнафими. 332,28301812 секунафими. 332,29301813 тертиафини. 332,30301814 омниафини. 332,31301815 серафими. 332,32301816 херовими и сеановими. 332,33301877 неразкрити същества от семейството на духа. 332,34301818 седем върховни управляващи енергията. 332,35301819 върховни енергийни центрове. 332,36301920 главни физически регулатори. 332,37301921 управляващи еморонтийната енергия. 332,38301924
възникнали трансцендентални същества. В рая се намира голямо множество трансцендентални същества, чието произход обикновено се разкрива на вселените на времето и пространството, едва след като тези вселени се утвърдят в светлината и живота. Такива същества не са нито създатели, нито създания, те представляват възникналите деца на божествеността, пределността и вечността. Тези евентуални същества не са нито крайни, нито безкрайни, те са абсолютни, а абсолютността не е нито безкрайност, нито абсолютност. 333.1.30.1.9.3 Тези несъздадени несъздатели са вечно предани на райската троица и послушни пред крайния. Те съществуват на 4 пределни нива на личностна активност и функционират на 7 абсолютни нива в 12 големи категории, състоящи се от хиляди основни работни групи, всяка от които се разделя на 7 класа. Тези възникнали същества включват следните категории. 333.2.30.1.9.4.1 Архитекти на мирозданието. 333.3.30.1.9.5.2 Трансцендентални регистратори. 333.4.30.1.9.6.3 Други трансцендентални същества. 333.5.30.1.9.7.4 Първични възникнали главни организатори на силата. 333.6.30.1.9.8.5 Вторични трансцендентални главни организатори на силата. 333.7.30.1.9.9 Като свръхличност Бог проявява, като личност Бог твори, като предличност Бог се разделя на частици, и такава частица на Бога е настройчикът създава в материалния и смъртен разум духовната душа в съответствие със свободния избор на личността, посветена на смъртното създание чрез родителското деяние на Бога като баща. 333.8.30.1.1.0.0 Фрагментирани божествени същности. Най-типични представители на тази категория живи реалии са произхождащите от всеобщия баща на стройчици на съзнанието, макар че те в никакъв случай не са единствени частици до личностна реалност на първия източник и център. Функциите на другите, различни от настройчиците, частици са разнообразни и малко известни. Сливането с настройчика или друга подобна частица превръща създанието в същество, слело се с отеца. 333.9.30.1.1.0.1 Тук е необходимо да включим и фрагментацията на предразумния дух на третия източник и център, макар че едва ли можем да ги сравним с частиците на отеца. Такива същества поразително се отличават от настройчиците, като такива те не пребивават на сферата на духа и не се преместват по кръговете на гравитация на разума. Те не се вселяват и в смъртните в течение на техния живот в плът. Те не са доличностни в този смисъл, в какъвто са настройчиците, но такива частици на предразумния дух се посвещават на някои спасили се смъртни, които, сливайки се с тези частици, се превръщат в смъртни, слели се с духа за разлика от смъртните, слели се с настройчика. 333.10.30.1.1.0.2 Още посложно е да се опише индивидуализираният дух на сина създател, съюзът, който превръща създанието в смъртен, слел се с сина. Съществуват и други частици на божествата. 333.11.30.1.1.0.3.6 Свръхличностни същества. Съществува голямо множество същества, не отнасящи се към личностните категории, те имат божествен произход и изпълняват многобройни функции във Вселената на Вселените. Някои от тези същества постоянно обитават в райските светове на Сина, други такива, като свръхличностните представители на Вечния Син, се срещат на други места. Голяма част от тях не са споменати в настоящите повествувания и опитите да опишем техните личностни създания биха били напълно безуспешни. 333.12.30.1.1.0.4.7 Некласифицирани и неразкрити категории. В течение на настоящата вселенска епоха би било невъзможно да включим всички същества, личностни и други, в състава на класификацията, отнасяща се към сегашната епоха. Освен това не всички такива категории са разкрити в настоящите повествувания, затова в тези списъци многобройни категории са изпуснати. Сред тях са 333.13.30.1.1.0.5 Завършилите вселенския път. 333.14.30.1.1.0.6 Условните наместници на крайния. 334.1.30.1.1.0.7 Безусловните надзорници на върховния. 334.2.30.1.1.0.8 Неразкритите съзидателни посредници на извечно древните. 334.3.30.1.1.0.9 Райският мъчестон. 334.4.30.1.1.1.0 Неназуваните отразяващи свързочници на мъчестон. 334.5.30.1.1.1.1 Мицунитните категории на локалните вселени.
334,6301112 не следва да се придава някакво особено значение на това, че тези категории са поставени тук заедно. Обединява ги само това, че нито една от тях не влиза в приведената тук райска класификация. Това са само единични примери за невлизащите в класификацията същества, все още ви предстои да се запознаете с много неразкрити категории. 334,7301113 сред духовете има духовни организми, духовни сили, личностни духове, доличностни духове, свръхличностни духове, духовни реалии, духовни личности, но нито езикът, нито разумът на смъртните са адекватни за тяхното възприемане. При все това можем да отбележим, че не съществуват личности на чистия разум, само тогава организмът е способен да придобие личност, когато я дарява Бог, който е дух. Разумен организъм, който не е свързан нито с духовна, нито с физическа енергия, не е личност. Но в този смисъл, в който съществуват духовни личности, притежаващи разум, съществуват и разумни личности, притежаващи дух. Маджестун и неговите партньори са удачен пример за същества, в които преобладава разум, но има и по-добри примери за този тип, които са ви неизвестни. Съществуват даже цели неразкрити категории от подобни личности с разум, но те винаги са свързани с духа. Някои други неразкрити създания се причисляват към класа, които могат да се нарекат разумни и физико-енергийни личности. Същества от такъв тип не реагират на духовната гравитация, но при все това са истински личности. Те са обхванати от кръга на Отеца. 334,8301114 настоящите повествувания даже не се опитват да претендират за изчерпателно. Описание на живите създания, създатели, реализиращите и други същества, които живеят, служат и се покланят в безбройните вселени на времето и в централната вселена на вечността. Вие, смъртните, сте личности, затова можем да ви описваме същества, които са дарени с личност. Но нима можем да ви обясним какво представлява едно същество, дарено с абсолютност. Две уверският регистър на личностите. 334,9302 божественото семейство на живите същества е регистрирано на уверса в 7 общи раздела. 334,10302 райски божества. 334,11302 върховни духове. 334,12302 същества с троичен происход. 334,13302 Божии синове. 334,14302 личности на безкрайния дух. 334,15302 управляващи на вселенската енергия. 334,16302 корпус на постоянното гражданство. 334,17309 тези групи волеви създания се делят на многобройни класове и подкласове. Но изложението на тази класификация на личностите на голямата вселена се прави основно, за да покаже тези категории разумни същества, които са разкрити в настоящите повествувания. Повечето от тях ще се срещат със смъртните на времето и ще станат част от техния опит при възхода им към рая. Тези списъци не включват обширните категории вселенски същества, чиято дейност не е свързана с програмата за духовно извисяване на смъртните. 335,1302 райски божества. 335,2302111 всеобщият баща. 335,3302122 вечният син. 335,4302133 безкрайният дух. 335,5302142 върховни духове. 335,6302151 7 главни духа. 335,7302162 7 върховни администратора. 335,8302173 7 групи отразяващи духове. 335,9302184 спомагателни образи на отразяващите духове. 335,10302195 7-те духа на кръговете. 335,11302206 съзидателните духове на локалните вселени. 335,12302217 спомагателните духове на разума. 335,13302223 същества с троичен происход. 335,14302231
Три митизирани тайнства на върховността. 335,15-30-2-2-4. Две извечно вечни. 335,16-30-2-2-5-3. Извечно древни. 335,17-30-2-2-6-4. Извечно съвършени. 335,18-30-2-2-7-5. Съвременици на вечността. 335,19-30-2-2-8-6. Извечно единни. 335,20-30-2-2-9-7. Извечно верни. 335,21-30-2-3-0-8. Троични синове учители. 335,22-30-2-3-1-9. Възпитатели по мъдрост. 335,23-30-2-3-2-10. Божествени съветници. 335,24-30-2-3-3-11. Всеобщи цензори. 335,25-30-2-3-4-12. Свещени троични духове. 335,26-30-2-3-5-13. Обитатели на Хавуна. 335,27-30-2-3-6-14. Жители на Рая. 335,28-30-2-3-7-4. Божии синове. 335,29-30-2-3-8-а. Нисходящи синове. 335,30-30-2-3-9-1. Синове създатели е Михайловци. 335,31-30-2-4-0-2. Синове арбитри Авоналовци. 335,32-30-2-4-1-3. Троични синове учители Дайналовци. 335,33-30-2-4-2-4. Синове Мелхиседек. 335,34-30-2-4-3-5. Синове Вурундадек. 335,35-30-2-4-4-6. Синове Ланунандек. 335,36-30-2-4-5-7. Синове носители на живот. 335,37-30-2-4-6-б. Възходящи синове. 335,38-30-2-4-7-1. Смъртни, слели се с бащата. 335,39-30-2-4-8-2. Смъртни, слели се с сина. 335,40-30-2-4-9-3. Смъртни, слели се с духа. 335,41-30-2-5-0-4. Еволюционни серафими. 335,42-30-2-5-1-5. Възходящи материални синове. 335,43-30-2-5-2-6. Преобразувани промеждутъчни създания. 335,44-30-2-5-3-7. Персонализирани настройчици. 336,1-30-2-5-4 в тринитизирани синове. 336,2-30-2-5-5-1. Могъщи посланици. 336,3-30-2-5-6-2. Снабдени с върховни пълномощия. 336,4-30-2-5-7-3. Нямащи име и номер. 336,5-30-2-5-8-4. Тринитизирани опекуни. 336,6-30-2-5-9-5. Тринитизирани посланици. 336,7-30-2-6-0-6. Небесни пазители. 336,8-30-2-6-1-7. Помощници на върховните синове. 336,9-30-2-6-2-8. Синове, тринитизирани от възходящи създания. 336,10-30-2-6-3-9. Синове, тринитизирани в Рая Хавуна. 336,11-30-2-6-4-10. Тринитизирани синове на съдбата. 336,12-30-2-6-5-ви, личности на безкрайния дух. 336,13-30-2-6-6-а, върховни личности на безкрайния дух. 336,14-30-2-6-7-1. Единични посланици. 336,15-30-2-6-8-2.
надзорници на вселенските кръгове. 336,16302693. Регистратури на волеви създания. 336,17302704. Лични помощници на безкрайния дух. 336,18302715. Спомагателни инспектори. 336,19302726. Пълномощни стражи. 336,20302737. Придружители на смъртни кандидати. 336,21302740Б. Воинство на посланиците на пространството. 336,22302751. Хавонски сервитери. 336,23302762. Всеобщи миротворци. 336,24302773. Юридически съветници. 336,25302784. Пазители на райските архиви. 336,26302795. Небесни архивариуси. 336,27302806. Емурантийни спътници. 336,28302817. Райски спътници. 336,29302820 попечителски духове. 336,30302831. Свръхна фими. 336,31302842. Секуна фими. 336,32302853. Тертия фими. 336,33302864. Омния фими. 336,34302875. Сейра фими. 336,35302886. Херовими и сеановими. 336,36302897. Промеждутъчни създания. 336,37302906. Управляващи вселенската енергия. 336,38302917 върховни управляващи енергията. 336,39302922Б върховни енергийни центрове. 336,40302931 върховни управляващи на центровете. 336,41302942 хавонски центрове. 336,42302953 центрове на свръхселените. 336,43302964 центрове на локалните вселени. 336,44302975 центрове на съзвездия. 336,45302986 центрове на системи. 336,46302997 некласифицирани центрове. 337,1302100 главни физически регулатори. 337,2302101 спомагателни управляващи енергията. 337,3302102 механични регулатори. 337,4302133 преобразуватели на енергия. 337,5302144 предаватели на енергия. 337,6302155 първични обединители. 337,7302166 вторични разединители. 337,8302177 баромери и хрономери. 337,9302108Г управляващи емурантийната енергия. 337,10302191 регулатори на кръгове. 337,11302102 координатори на системи. 337,12302113 планетарни опекуни. 337,13302124 универсални регулатори.
337,14,30,211,35. Стабилизатори на връзки. 337,15,30,211,46. Селективни групиращи. 337,16,30,211,57. Спомагателни регистратори. 337,17,30,211,67. Корпус на постоянното гражданство. 337,18,30,211,71. Планетарни промеждутъчни създания. 337,19,30,211,82. Адамически синове на системи. 337,20,30,211,93. Унивитати на съзвездия. 337,21,30,211,04. Сузати на локалните вселени. 337,22,30,211,15. Слели се с духа смъртни на локалните вселени. 337,23,30,211,26. Абандонтери на свръхселените. 337,24,30,211,37. Слели се с сина смъртни от свръхселените. 337,25,30,211,48. Обитатели на Хавуна. 337,26,30,211,59. Обитатели на райските сфери на духа. 337,27,30,211,26,10. Обитатели на райските сфери на Отеца. 337,28,30,211,27,11. Сътворени жители на рая. 337,29,30,211,28,12. Слели се с настройчика си смъртни жители на рая. 337,30,30,211,29. Такава е работната класификация на личностите на вселените в този вид, в който тя е известна в столичния свят на Увърса. 337,31,30,21,30 смесени групи личности. На Увърса съществуват данни за многобройни допълнителни групи разумни същества, които също са тясно свързани с организацията и управлението на голямата вселена. Сред такива категории са три смесени групи личности – 337,32,30,2131а, райският корпус за завършили, 337,33,30,21321, корпус на смъртните завършили, 337,34,30,21332, корпус на райските завършили, 337,35,30,21343. Корпус на тринитизираните завършили. 337,36,30,21,354. Корпус на съвместните тринитизирани завършили. 337,37,30,21,365. Корпус на хавонските завършили. 337,38,30,21,376. Корпус на трансценденталните завършили. 337,39,30,21,387. Корпус на неразкритите синове на съдбата. 337,40,30,2139. Корпусът на смъртните завършили се разглежда в следващото, последно. Повествование от тази част. 338,1,30,2140Б. Вселенските помощници. 338,2,30,21411. Ясни и утринни звезди. 338,3,30,21422. Ярки вечерни звезди. 338,4,30,21433. Архангели. 338,5,30,21444. Всевишни помощници. 338,6,30,21455. Върховни упълномощени. 338,7,30,21466. Небесни наблюдатели. 338,8,30,21477. Учители от обителските светове. 338,9,30,21448. Във всички столични светове на локалните и свръхселените са осигурени съответни условия за дейността на тези същества, изпълняващи специални мисии и задачи на синовете създатели и управителите на локалните вселени. Ние приемаме тези вселенски помощници на Увърса, но те не се отнасят към нашата юрисдикция. Тези посланици полагат своя труд и провеждат наблюдения, намирайки се в подчинение на синовете създатели.
По-подробно тяхната дейност е описана в разказа за вашата локална вселена. 338.10.30.2.1.4.9 в 7-те доброволчески колонии. 338.11.30.2.1.5.0.1. Изследователи на звездите. 338.12.30.2.1.5.1.2. Небесни занаятчии. 338.13.30.2.1.5.2.3. Управляващи реверсията. 338.14.30.2.1.5.3.4. Преподаватели в подготвителни училища. 338.15.30.2.1.5.4.5. Различни резервни корпуси. 338.16.30.2.1.5.5.6. Стажанти. 338.17.30.2.1.5.6.7. Възходящи странстващи. 338.18.30.2.1.5.7. Такива са организацията и управлението на тези 7 групи същества във всички столични светове от локалните системи до свръхселените, особено в последните. Столиците на 7-те свръхселени са място за среща на почти всички класове и категории разумни същества. С изключение на многобройни групи обитатели на Рая Хавуна, тук могат да бъдат наблюдавани и изучавани волеви създания на всяка степен от съществуването им. 3. Доброволческите колонии. 338.19.30.3.1.7-те доброволчески колонии се намират на архитектурните сфери в течение на повече или по-малко продължителен период от време, осъществявайки своите мисии и изпълнявайки специални назначения. Техният труд може да се опише по следния начин. 338.20.30.3.2.1. Изследователи на звездите, небесните астрономи, предпочитат да се трудят на сфери, подобни на Оверса, тъй като такива специално конструирани светове са необичайно благоприятни за техните наблюдения и разчети. Положението на Оверса в пространството е удобно за работата на тази колония не само предвид нейното централно местонахождение, но също така и за това, защото редом с нея няма гигантски живи или изгаснали слънца, които да довеждат до вълнение енергийните потоци. Тези изследователи нямат някаква непосредствена връзка с делата на свръхселената, те са просто гости. 338.21.30.3. Астрономическата колония на Оверса обединява същества от много съседни светове, от Централната Вселена и даже от Нурлатядък. Всяко същество от всеки свят, система и Вселена може да стане изследовател на звездите и може да се домогва до членство в един от корпусите небесни астрономи. Единственото изискване е продължителност на живота и достатъчни познания в областта на пространствените светове, в частност на техните физически закони на еволюцията и управлението. На изследователите на звездите не им се налага да служат в своите корпуси вечно, но никой от допуснатите в тази група няма право да я напусне порано от 1000-летие оверско време. 339.1.30.3.4. По-настоящем колонията звездни наблюдатели на Оверса наброява над 1 милион същества. Техният брой постоянно се мени, макар че някои остават за сравнително дълъг период от време. В своята работа те използват множество механични инструменти и физически приспособления, голяма помощ също така им оказват единичните посланици и други духовни пътешественици. В своите изследвания на звездите и наблюдения на пространството небесните астрономи постоянно използват живи енергийни трансформатори и предаватели, както и отразяващи личности. Те изучават всички форми и аспекти на материалните и енергийни явления в пространството. Интересувайки се както от действието на силите, така и от звездните явления, в цялото пространство нищо не убягва от тяхното внимание. 339.2.3.0.3.5. Сходни астрономически колонии могат да се срещнат в столичните светове от секторите на свръхвселената, както и в архитектурните столици на локалните вселени и техните административни сектори. Само в Рая знанието е вродено, разбирането на физическата вселена в значителна степен зависи от наблюденията и изследванията. 339.3.3.0.3.6.2. Небесните занаятчии служат по цялото пространство на 7-те свръхселени. Възходящите смъртни за пръв път се срещат с тези групи на своя емурантиен път, затова тези занаятчии ще бъдат по-подробно разгледани в частта от настоящите повествования, която се отнася към локалната вселена. 339.4.3.0.3.7.3. Управляващите реверсията спомагат за отпускането и чувството за хумор, обръщане към спомени за миналото. Те са от огромна полза в практическото осъществяване на програмата на еволюцията на смъртните, особено на поранните степени на емурантийния път и духовния опит. Разказът за тези същества е включен в повествуванието за възхода на смъртните в локалната вселена. 339.5.30.3.8.4.
преподаватели в подготвителни училища. Във всеки свят, обитаван от възходящи смъртни, се намират многобройни корпуси учители от следващия свят с по-висока степен, нещо като подготвително училище за еволюиращи обитатели на съответната сфера, пореден етап от програмата за постепенен възход на странстващите на времето. Такива училища, използваните от тях методи за преподаване и проверка на знанията, никак не приличат на това, което вие се опитвате да осъществите на Урантия. 339,6303 цялата програма за възход и еволюция на смъртните се характеризира с практиката за предаване на други същества на нова истина и опит непосредствено след тяхното придобиване. Проправяйки си път към рая за дълги години обучение в училището за извисяване, вие ще бъдете учители за тези ученици, които по нивото на своето развитие стоят на едно стъпало подолу от вас на стълбицата за възход. 339,7303105. Различните резервни корпуси. Множество същества не се намират под наше непосредствено наблюдение, те са събрани на Увърса като колонии на резервен корпус. Увърската колония включва 70 основни градации и либералната образователна програма позволява да се прекара известно време с тези необикновени личности. Аналогични общи резерви се намират в Селвингтон и другите вселенски столици, те биват изпращани за активна служба по разпореждане на съответните групови управляващи. 339,8303116. Стажанти. През различните столични светове като непрекъснат поток преминават небесните посетители от цялата Вселена. Тези разнообразни същества се стичат към нас както по-отделно, така и на цели класове като наблюдатели, студенти по обмен и практиканти. По-настоящем тази доброволческа увърска колония наброява над 1 милиард същества. В зависимост от характера на своята мисия някои от посетителите прекарват тук един ден, други се задържат една година. Тази колония включва почти всички класове вселенски същества, с изключение на личностите създатели и смъртните на Емурантия. 340,1303112 смъртните на Емурантия стажуват само в пределите на своята локална вселена. Техният диапазон се разширява до мащаба на свръхвселената само след придобиване на духовен статут. Повече от половината посетители в нашата колония са тези, които правят спирка по пътя, за да се запознаят с столицата Урвонтон. Такива личности могат да изпълняват вселенска задача или да прекарват свободното си от задачи време. Възможността да извършват пътешествия в пределите на своята вселена и да провеждат наблюдения е съставна част от еволюционния път на всички възходящи същества. Човешката страст към пътешествия и запознаване с живота на нови народи ще бъде напълно удовлетворена в течение на дългия и богат на събития възход към рая през локалната, свръхвселената и централните вселени. 340,2303137. Възходящите странстващи. Според това как възходящите странстващи получават назначения в различните служби в съответствие със своето придвижване към рая, те биват разселвани като доброволчески колонии в различните столични сфери. Обикновено за такива групи, изпълняващи своите задължения по цялата свръхвселена, е свойствено самоуправлението. Те представляват постоянно изменящи се колонии, обединяващи всички категории еволюционни смъртни и техните възвисяващи се партньори. 4. Възвисяващите се смъртни. 340,3304.1. Макар запазилите живота си смъртни същества на времето и пространството да се наричат възвисяващи се странстващи, когато ги приемат за постепенен възход към рая, тези еволюционни създания заемат толкова важно място в настоящите повествувания, че ние решихме да дадем кратък обзор на следните 7 стадия от възходящия вселенски път. 340,4304.21. Планетарни смъртни. 340,5304.32. Запазили живота на спящи създания. 340,6304.43. Студенти от обителските светове. 340,7304.54. Емурантийни прогресиращи. 340,8304.65. Подопечни на свръхселените. 340,9304.76. Хавонски странстващи. 340,10304.87. Пристигащи в рая. 340,11304.9. Следващият разказ отразява вселенския път на смъртните, слели се с настройчиците си. Смъртните, слели се с сина и духа, частично преминават такъв път, но ние решихме да разкажем за смъртните, слели се с настройчиците си, тъй като такова е предназначението на всички човешки раси на Урантия. 340,12304.101. Планетарни смъртни. Всички смъртни са еволюционни същества с животински происход,
притежаващи потенциалната възможност за възход. По произход, същност и предназначение тези различни групи и типове човешки същества имат някакво сходство с народите на Урантия. Във всеки свят човешките раси използват такова служене на Божиите синове и се радват на присъствието на попечителските духове на времето. След естествената си смърт всички типове възходящи същества се обединяват в обителските светове в едно емурантийно семейство. 341.1.304.1.1.2. Запазили живота на спящи създания. Съпровождани от личните си пазители на съдбата, всички смъртни със статут продължаване на живота преминават през вратата на естествената смърт и на третия период възстановяват личността си в обителските светове. Допуснатите до възход същества, които по някаква причина не са могли да достигнат ниво на интелектуално съвършенство и духовност, позволяващи им да имат лични хранители, не могат да преминат веднага в обителските светове. Такива спасили се души са принудени да останат в състояние на безсъзнателен сън чак до съдния ден от новата ера, новия съден период, пристигането на Божия син, който огласява имената за цялата епоха и съди света, такава е общата практика по цялата небадон. За Христос Михаил е било казано, че възнасяйки се на небето след завършването на своя труд на земята, той отвел със себе си множество пленници. И тези пленници били запазилите живота си спящи създания от дните на Адам до този ден, когато се извършило възкресението на владетеля на Урантия. 341.2.304.1.2 спящите смъртни не забелязват течението на времето, те изобщо не осъзнават продължителността на своя покой. При повторното създаване на личностите в края на епохата онези, които са преспали 5000 години, ще се държат точно така, както и тези, които са се намирали в състояние на покой в течение на 5 дни. С изключение на времевото забавене, такива. Запазили живота си смъртни преминават през режим на възход точно така, както и тези, които са избегнали повече или по-малко продължаващ сън на смъртта. 341.3.304.1.3 такива класове планетарни странстващи от един и същи съден период се използват за групова емурантийна дейност в локалните вселени. Мобилизацията на толкова огромни групи има своите преимущества, това позволява на смъртните да остават заедно за продължително и ефективно служене. 341.4.304.1.4.3 студенти от обителските светове. Всички запазили живота си смъртни, пробуждащи се в обителски светове, принадлежат към този клас. Физическото тяло от смъртна плът не възкръсва заедно с запазилия живота си спящ смъртен, то отново става на прах. С помощта на упълномощен Серафим се създава ново тяло емурантийна форма, нова жизнена обвивка за безсмъртната душа и върналия се настройчик. Настройчикът е пазителят на духовното копие на разума на спящия смъртен. Прикрепеният Серафим е пазителят на индивидуалността на запазилото живота си създание, неговата безсмъртна душа в тази степен, в която тя е успяла да се развие. И когато тези двамата настройчикът и Серафимът отново съединяват заедно поверената им личност на собственост, появилият се нов индивид представлява възкресената стара личност, запазената еволюираща емурантийна индивидуалност на душата. Такова повторно съединяване на душата и настройчика съвсем правомерно бива наричано възкресяване, повторно събиране на факторите на личността, но даже това не е изчерпателно обяснение на възраждането на личността. Макар че вие вероятно така и никога няма да разберете този необясним процес, ще дойде време, когато от собствен опит ще познаете неговата истинност, стига само да не отхвърлите плана за продължаване на живота. 341.5.304.1.5 първоначалното пребиваване на смъртните в седемте свята за постепенна подготовка е обща практика за почти целия Орвонтон. Във всяка локална система, състояща се приблизително от 1000 обитаеми планети, съществуват 7 обителски свята, обикновено това са спътници или по 10 пътници на столицата на съответната система, които служат като приемни светове за повечето възходящи смъртни. 341.6.304.1.6 понякога обители наричат всички светове за подготовка на смъртни и именно такива сфери е имал предвид Исус, когато е казал, в дома на моя отец има много жилища. От тук нататък в пределите на една група сфери такива, каквито са обителските светове, възходящите създания ще се придвижват индивидуално от една сфера към друга, от един стадий на живот към друг, но те винаги като единен клас ще преминават от една степен на изучаване на Вселената към друга. 341.7.304.1.7.4 емурантийни прогресиращи. Започвайки с обителските светове и по-нататък през сферата на системата, съзвездието и Вселената, смъртните влизат в класа на емурантийните прогресиращи, пресичащи преходните сфери за възходящи смъртни. Издигайки се от низшите емурантийни светове към висшите, възходящите смъртни изпълняват безброй задачи съвместно със своите учители и в обществото на по-подготвени и старши братя.
342,1304,18 възходът в Еморонтия е свързан с понататъчно усъвършенстване на интелектуалната, духовна и личностна форма. Съхранилите живота си създания остават същества с тройствена природа. В течение на целия Еморонтиен опит те са подопечни на локалната вселена. Режимът на свръхвселената започва едва с откриването на духовния път. 342,2304,19 смъртните придобиват истинска духовна индивидуалност малко преди да напуснат столичния свят на локалната вселена и да се отправят в приемните светове на малкия сектор на свръхвселената. Преходът от заключителния Еморонтиен стадий към първия или най-низкия духовен статут не е толкова съществена промяна. Разумът, личността и характерът не биват засегнати при подобно придвижване, видоизменя се само формата. Но духовната форма е толкова реална, колкото и еморонтийното тяло, и също толкова различима. 342,3304,20 преди напускането на локалната вселена и преди да тръгнат към приемните светове на свръхвселената, смъртните на времето получават потвърждение на своята духовна същност от Сина Създател и Майчинския дух на локалната вселена. От този момент нататък статутът на възходящите смъртни е определен завинаги. Подопечните на свръхвселените никога не са се отклонявали от пътя. Възходящите серафими също повишават своя статут в ангелската иерархия, когато напускат локалната вселена. 342,4304,215 подопечни на свръхвселените. Всички възходящи същества, пристигащи в подготвителните светове на свръхвселените, стават подопечни на извечно древните, те са преминали еморонтийния живот на локалната вселена и сега са упълномощени духове. Като млади духове те пристъпват към възход в системата за образование и възпитание на свръхвселената, което започва в приемните сфери на малките сектори, продължава в образователните светове на 10-те големи сектора и завършва във висшите образователни сфери в столицата на свръхвселената. 342,5304,22 съществуват три категории духовни учащи се, пребиваващи съответно в столичните светове за духовно развитие на малките сектори, големите сектори и свръхвселената. Ако при възхода в Еморонтия създанията се обучават и трудят в световете на локалната вселена, то, възвисявайки се духовно, те продължават да освояват нови светове, едновременно практикувайки предаването на други на знанията, които са освоили от емпиричните източници на мъдрост. Но обучението като духовно същество на свръхвселенски стадии на развитие се отличава напълно от всичко, на което е способно въображението на материалния човешки разум. 342,6304,23 преди да се отправят от свръхвселената към Хавона, възходящите странстващи преминават подробен курс по управление на свръхвселената, както и курс по управление на локалната вселена, освоен от тях в рамките на придобиване на еморонтиен опит. Преди да стигнат Хавона, техен основен предмет, но не единствено занятие, е освояването на административното управление на локалната вселена и свръхвселената. Понастоящем причината за придобиване на целия този опит не е напълно понятна, но няма съмнение в това, че подобна подготовка е разумна и необходима предвид възможното бъдещо членство в корпуса на завършилите. 342,7304,24 режимът на свръхвселената не е еднакъв за всички възходящи същества. Те получават еднакво общо образование, но отделни групи и класове преминават курсове по специално обучение и особена подготовка. 342,8304,256 Хавонски странстващи. Когато развитието на духа бъде завършено, макар и неизчерпано, запазилият живота си смъртен започва да се готви за продължителния полет до Хавона, небесното царство на еволюиралите духове. На Земята сте били създания от плът и кръв, в локалната вселена сте били еморонтийно същество, пребивавайки в свръхвселената, сте представлявали формиращ се дух, пристигайки в приемния свят на Хавона. Вие действително и сериозно пристъпвате към духовно образование, в рая ви предстои да се появите като станал вече съвършен дух. 343,1304,26 пътешествието от столичния свят на свръхвселената към приемните сфери на Хавона. Винаги се извършва по-отделно. Обучение в класове или групи повече няма да има. Вие сте завършили юридическа и административна подготовка в еволюционните светове на времето и пространството. Започва вашето 343,2304,27 лично образование, вашето индивидуално духовно възпитание. От начало до край по цялата Хавона обучението носи личен и трикратен характер, интелектуален, духовен и емпиричен. 343,3304,28 първото, което ви предстои да направите след пристигането си в Хавона, е да познаете. И благодарите на вашия транспортен секунафим за дългото и безопасно пътешествие.
След това ви представят на тези същества, които ще станат организатори на вашите първи занятия в Хавуна. След това ще регистрирате своето пристигане и ще съставите благодарствено послание до сина създател на вашата локална вселена, изразявайки своята любов към Отеца на Вселената, благодарение на когото сте могли да извършите синовния възход. С това се изчерпват формалностите, свързани с пристигането ви в Хавуна, след това ви се предоставя продължителна почивка. Ориентирайки се, вие ще можете да потърсите своите приятели, познати и партньори по духовно извисяване. С помощта на системата за далечни връзки ще можете също така да узнаете кой от вашите познати е тръгнал за Хавуна, след като вие сте напуснали Увърса. 343,4304-29 съобщението за вашето пристигане в приемния свят на Хавуна ще бъде в надлежния срок изпратено в столицата на вашата локална вселена и лично предадено на вашия серафически пазител, където и да се намира той. 343,5-30-4-30 възходящите смъртни са получили дълбоки познания в областта на еволюционните светове на пространството и сега започва тяхното продължително и благотворно общуване със сферите на съвършенството. Каква прекрасна подготовка за неизвестната бъдеща дейност дава този разнообразен, неповторим и необикновен опит. Но аз съм неспособен да ви разкажа за Хавуна. Трябва да видите тези светове, за да оцените тяхната красота и да разберете тяхното величие. 343,6-30-4-317 Пристигащи в рая. Достигайки рая като постоянен обитател, вие започвате да освоявате последователния курс по божественост и абсолютност. Вашият статут на постоянен обитател на рая означава, че сте намерили Бога и че ви предстои зачисляване в корпуса на завършилите смъртни. От всички създания на голямата вселена в тези корпуси биват приемани само онези, които са се слели с Отеца. Само такива личности полагат клетва за завършил. Други същества с райско съвършенство или онези, които са достигнали рая, могат временно да бъдат прикрепвани към корпуса за завършили, но те не стават вечни изпълнители на неизвестната и неразкрита мисия на това растящо воинство от съвършени еволюционни ветерани на времето и пространството. 343,7-30-4-32 пристигащите в рая същества биват освобождавани за определен срок от задължения, след което започва тяхното общуване с 7-те групи първични свръхнафини. Преминавайки курсове под ръководството на възпитателите по поклонение, те получават званието райски випускници, след което като завършили биват назначавани в наблюдаващите и спомагателни служби по цялото обширно творение. Очевидно по-настоящем корпусът за завършили смъртни не се използва за някаква специфична или постоянна функция, макар че изпълнява многобройни задължения в сфери, встъпили в епохата на светлината и живота. 44,1-30-4-33 даже ако за корпуса на завършилите смъртни нямаше друго, неразкрито бъдеще, настоящото назначение на тези възходящи същества щеше да бъде съвършено адекватно и достойно. Тяхната днешна дейност напълно оправдава всеобщия план за еволюционно възвисяване. Но бъдещите епохи от еволюцията на сферите на външното пространство несъмнено ще послужат за понататъчно разкриване и попълно, божествено освещаване в мъдростта и милосърдието на боговете, претворяващи своя божествен план за продължаване на живота и възход на смъртните. 344,2-30-4-34 настоящото повествование заедно с това, което вече ви беше разкрито, и онова, което ще успеете да почерпите от документите за вашия собствен свят, представлява кратко описание на пътя на възходящия смъртен. Подобен път се отличава съществено от програмата на другите свръхселени, но този разказ ви позволява да си създадете приблизителна представа за общия план за еволюцията на смъртните в този вид, в който той се осъществява в локалната вселена Небадон в седмия сегмент на голямата вселена свръхселената Орвонтон. 344,3-30-4-35 и подготвено от могъщ посланик на Увърса. Книгата Орантия. Документ 31. Корпусът на завършилите. 345,1-31-0-1 Корпусът на завършилите смъртни представлява известната по-настоящен дестинация на изцяло слелите се с настройчиците си възходящи смъртни на времето. Но в този корпус влизат и други групи същества. Първичният корпус за завършили се състои от няколко категории. 345,2-31-0-2-1 Обитатели на Хавуна. 345,3-31-0-3-2 Гравитационни посланици. 345,4-31-0-4-3 Прославени смъртни. 345,5-31-0-5-4 Допуснати серафими. 345,6-31-0-6-5 Прославени материални синове. 345,7-31-0-7-6 Прославени промеждутъчни създания.
345,8310,8 тези шест групи прославени същества образуват уникалния корпус на вечната съдба. Ние предполагаме, че знаем за неговата бъдеща дейност, но не сме уверени в това. Макар корпусът на завършилите смъртни да се формира по-настоящем в рая, макар той активно да опекунства вселенските пространства и да оказва помощ на световете, встъпили в ерата на светлината и живота, неговото бъдещо назначение трябва да бъде свързано с формиращите се вселени на външното пространство. Във всеки случай, така смятат в Увърса. 345,9310,9 този корпус се организира в съответствие с функционалните обединения на пространствените светове и в съгласие с съвкупния опит, натрупан в течение на дългия и богат на събития път на възхода. Всички възходящи създания, допуснати в дадения корпус, са равни, но това възвишено равенство ни най-малко не ги лишава от индивидуалност и не унищожава неповторимостта на личността. Общувайки с завършил, ние веднага виждаме дали той е възходящ смъртен, обитател на Хавуна, допуснат Серафим, промеждутъчно създание или материален син. 345,10,31,0,10 в течение на днешната вселенска епоха завършилите се връщат за служене във вселените на времето. Те биват назначавани за последователно служене в различни свръхселени, но в своята свръхселена биват изпращани, едва след като са служили в останалите шест свръхтворения. Така те получават възможност да придобият седемкратна представа за върховното същество. 345,11,31,0,11 или няколко отряда смъртни завършили служат на Урантия постоянно. Няма такава област на вселенско служене, където да не получават назначения, те действат повсеместно, редувайки специални задачи и свободно служене. 345,12,31,0,12 ние нямаме предположение относно характера на бъдещата организация на този необичаен корпус, но по-настоящем завършилите са напълно самоуправляващ се орган. Те избират своите постоянни и временни лидери, ръководители на задачи и управляващи. Тяхната политика е неподвластна на някакви външни въздействия, а чрез клетва за вярност са свързани само с Рейската троица. 346,1,31,0,13 завършилите имат собствени резиденции в рая, в свръхвселените, в локалните вселени и във всички регионални столици. Те са отделна еволюционна категория. Ние не ги ръководим и не ги управляваме и при все това те демонстрират неизменна лоялност и винаги участват в съвместното претворяване на нашите планове. Постоянно увеличавайки своя брой, тези изпитани и верни души. На времето и пространството еволюционната сол на вселените са неподвластни на порока и защитени от греха. Едно обитателите на Хавуна. 346,2,31,1,1 много от обитателите на Хавуна, които служат в централната вселена като учители. Училищата за подготовка на странстващи изключително се привързват към възходящите смъртни и изпитват още по-голям интерес към бъдещата дейност и предназначение на корпуса на завършилите смъртни. В рая, в административната резиденция на корпуса под ръководството на партньора Гранд Фанда се води регистрация на хавунските доброволци. Днес в този списък с кандидати има много милиони обитатели на Хавуна. Тези непосредствено и божествено сътворени съвършени същества оказват огромна помощ на корпуса на завършилите смъртни и несъмнено ще носят още по-голяма полза в далечното бъдеще. Те представляват гледната точка на същества, родени в съвършенство и божествено изобилие. Така завършилите обхващат и двата стадия на емпирично съществуване, съвършен и станал съвършен. 346,3,31,1,2 с помощта на еволюционните същества обитателите на Хавуна трябва да преминат определени емпирични преобразувания, които да създадат способност за възприемане на духовните частици на всеобщия баща. Постоянни членове на корпуса на завършилите смъртни са само такива същества, които са се слели с духа на първия източник и център или съдържат в себе си подобно на гравитационните посланици, духа на Бог Отеца по силата на присъщите им качества. 346,4,31,1,3 обитателите на централната вселена биват приемани в корпуса в съотношение 1:1000, което съответства на един отряд завършили. Корпусът бива временно разбит на отряди от по 1000 завършили, от които 997 са възходящи създания, един обитател на Хавуна и един гравитационен посланик. Така става обединяването на завършилите в отряди, но тържествената клетва за завършване се полага индивидуално. Тази клетва има най-дълбоки последствия и вечно значение. Обитателите на Хавуна полагат такава клетва и завинаги стават членове на корпуса. 346,5,31,1,4 приетите в корпуса хавунци навсякъде следват своя отряд, където е отрядът, там са и те. И ако само видяхте ентусиазма, с който те се захващат за своя нов труд като завършили.
Постъпването в корпуса на завършилите е едно от най-желаните неща в Хавуна. Възможността да станеш завършил е едно от върховните дързания за тези съвършени раси. 346,6, 3, 1, 5 в това съотношение обитателите на Хавуна биват приемани в корпуса на съвместните тринитизирани завършили на сферата на наместниците и в корпуса на трансценденталните завършили в рая. Обитателите на Хавуна гледат на тези три назначения, точно както и на възможното встъпване в корпуса на хавунските завършили като на висша цел на своя небесен път. 2. Гравитационните посланици. 346,7, 3, 1, 2, 1, където и когато и да действат гравитационните посланици, там винаги ръководят. Завършили. Гравитационните посланици се подчиняват изключително на Грандфанда и получават назначение само в първичния корпус на завършилите. Техните услуги сега вече са неоценими за завършилите, а в бъдеще тяхното използване ще стане всеобхватно. Нито една друга група разумни създания не разполага с подобен корпус личностни посланици, способни да преодоляват времето и пространството. Сходни типове посланици-регистратори, прикрепени към други корпуси на завършили, не са личностни, те са абсонитизирани. 347,1, 3, 1, 2, 2 родината на гравитационните посланици е сферата на божеството, а самите те са видоизменени и персонализирани настройчици. Но никой от членовете на нашата увърска група не би се наел да обясни природата на някого от тези посланици. Ние знаем, че те представляват високоличностни същества, че са божествени, разумни и трогателно отзивчиви, но не разбираме техния начин за пресичане на пространството без загуба на време. Очевидно те са способни да използват всички видове енергии, кръгове и даже гравитация. Завършилите смъртния корпус не могат да пренебрегват времето и пространството, но в тяхно обкръжение и подчинение се намират практически безкрайни духовни личности, на които са подвластни времето и пространството. Макар че ние наричаме гравитационните посланици личности, в действителност те са свръхдуховни същества, неограничени и безбрежни личности. В сравнение с единичните посланици това е съвършено друга категория личности. 347,2, 3, 1, 2, 3 гравитационните посланици могат да бъдат прикрепвани към отряда завършили в неограничени количества, но само един посланик, оглавяващият своите другари, бива приеман в корпуса на смъртните завършили. При все това подчинени са му 999 посланика и в случай на необходимост той може да свиква всякакъв по численост резервен контингент от своята категория. 347,3, 3, 1, 2, 4 гравитационните посланици и прославените смъртни завършили постигат трогателно и дълбоко взаимно чувство, тях ги свързва много общо. Първите са пряка персонализация на частиците на всеобщия баща, вторите представляват личност, заключена в преживялата смъртта и станалата безсмъртна душа на създаденото същество, която се е сляла с духовния настройчик частица от същия този всеобщ баща. 3. Прославените смъртни. 347,4, 3, 1, 3, 1 слилите се с настройчика си възходящи смъртни съставляват основната част от първичния корпус на завършилите. Заедно с допуснатите и прославени серафими във всеки отряд завършили обикновено има 990 такива същества. Във всяка група съотношението на смъртните и ангелите е различно, макар че смъртните са значително повече, отколкото серафимите. Обитателите на Хавуна, прославените материални синове, прославените промеждутъчни създания, гравитационните посланици и неизвестният отсъстващ член съставляват само 1% от състава на корпуса. Във всеки отряд с 1000 завършили има място само за 10 такива несъмъртни и несерафически личности. 347,5, 3, 1, 3, 2 ние, съществата от Уверса, не знаем какво е окончателното предназначение на възходящите смъртни на времето. Понастоящем те обитават в рая и временно служат в корпуса на светлината и живота, но толкова колосален обем знания и толкова продължителна практика във вселените би трябвало да са предназначени, за да подготвят възходящите същества за още по-големи и важни изпитания, за още по-възвишено и отговорно служене. 347,6, 3, 1, 3, 3 независимо от това, че тези възходящи смъртни са достигнали рая, били са приети в корпуса на завършилите и в своето множество са изпратени назад за участие в управлението на локалните вселени и оказване на помощ при ръководството на свръхвселените. Независимо от това очевидно предназначение остава неопровержим този съществен факт, че те са регистрирани само като духове от шести порядък. Несъмнено е, че по пътя на корпуса на завършилите смъртни остава още една степен. Ние не знаем в какво ще се състои тя, но сме приели три обстоятелства, на които бихме искали да обърнем вашето внимание. 348,1, 3, 1, 3, 4, 1. На нас ни е известно, че смъртните стават духове от първи порядък по време на пребиваването си в малките сектори и че те се издигат до втори порядък при превеждането им в големите сектори и до трети при изпращане в централните подготвителни светове на свръхвселената.
смъртните стават духове от четвърти порядък или кандидати, след достигане на шестия кръг на Хавуна и духове от пети порядък, когато намерят всеобщия баща. Впоследствие те се издигат на шеста степен на духовното съществуване, давайки клетва, предопределяща вечно служене в състава на корпуса на завършилите смъртни. 348.2.3.1.3.5 ние забелязваме, че класификацията или наименованието на духовете се определя от фактическото преминаване от една област на вселенското служене в друга област или от една вселена в друга. Предполагаме, че присвояването на седми порядък в корпуса на завършилите смъртни ще стане едновременно с техния преход към вечно служене във все още неизвестните и неразкрити сфери, което ще съпътства тяхното достигане на Бог Върховния. Но извън тези смели предположения ние знаем за всичко това не повече от вас, нашето знание за пътя на смъртните същества се ограничава с тяхната сегашна райска цел. 348.3.3.1.3.6.2 Смъртните завършили са изпълнили в пълна мярка повелята на вековете. Бъдете съвършени, те са се възвисили по приготвения за смъртните всеобщ път за постижения, те са намерили Бога и в надлежното време са били приети в корпуса за завършили. Такива същества са достигнали днешния предел на духовно развитие, но незавършеността на пределния духовен статут. Те са достигнали сегашния предел на съвършенство на създаването, но незавършеността на служене на създанията. Те са изпитали цялата пълнота на поклонението на Божеството, но незавършеността на емпиричното постигане на Божеството. 348.4.3.1.3.7.3 Прославените смъртни от райския корпус на завършилите са възходящи. Същества, притежаващи емпирично знание за всеки аспект от реалността и философията на най-пълния разумен живот, докато в течение на този многовековен възход от низши материални светове към духовните висоти на рая тези съхранили живота си създания са получили най-върховната възможна подготовка по отношение на всеки детайл на всеки божествен принцип, отговарящ на справедливото и ефективно, милосърдно и търпеливо ръководство на всеобщите творения на времето и пространството. 348.5.3.1.3.8 Ние предполагаме, че хората имат право да знаят нашето мнение и че вие можете свободно да градите заедно с нас своите предположения относно тайните на пределното предназначение на райския корпус на завършилите. На нас ни се струва очевидно, че по своя характер днешните задачи на еволюционните създания, ставащи съвършени същества, представляват курсове за усъвършенстване в областта на разбирането на Вселената и управлението на свръхвселените, и всички ние си задаваме въпроса. Защо боговете отделят такова голямо внимание и толкова прецизно обучават съхранилите живота си смъртни в метода за управление на Вселената? 4. Допуснатите серафими 348.6.3.1.4.1 Много верни серафически пазители на смъртни създания получават разрешение да преминат пътя за възвисяване заедно с техните човешки подопечни и много от тези ангели-хранители, слели се с Отеца, полагат такава клетва относно вечността на завършилия, както и техните подопечни, завинаги споделящи съдбата на своите смъртни другари. Тези ангели, които придобиват възходящия опит на смъртните същества, имат право да споделят съдбата на човека, те могат приравни с хората права да бъдат приемани в корпуса за завършили. Огромният брой допуснати и прославени серафими са прикрепени към различните корпуси на несмъртните завършили. 5. Прославените материални синове 349.1.3.1.5.1 Във вселените на времето и пространството съществува положение, позволяващо на адамическите обитатели на локалните системи, отдавна очакващи назначение на планетата, да подават молба за освобождаване от статута постоянни жители. Ако молбата бъде удовлетворена, те се присъединяват към възходящите странници в столиците на вселените, тръгвайки по пътя, водещ към рая и корпуса за завършили. 349.2.3.1.5.2 Когато намиращият се на висока степен на развитие свят достига късните етапи на ерата. На светлината и живота, материалните синове, планетарните Адам и Ева, могат да вземат решение, позволяващо им да придобият човешка същност, да получат настройчици и да застанат на еволюционния път на Вселенския възход, водещ към корпуса на смъртните завършили. Някои от тези материални синове са претърпели частичен неуспех или са извършили техническа простъпка, изпълнявайки мисията си на ускорители на биологическия прогрес, което в частност е станало и с Адам на Урантия. В такива случаи на тях им се налага да тръгнат по естествения за народите от съответния свят път, да получат настройчици, да преминат през смъртта и с помощта на вярата да извършат постепенен възход, водещ към рая и корпуса на завършили. 349.3.3.1.5.3 Такива материални синове се срещат само в няколко отряда завършили. Тяхното присъствие повишава съществено готовността на групата за върховно служене и те неизменно биват избирани за нейни лидери. Ако двамата члена на едемическата двойка биват прикрепени към една и съща група, на тях обикновено им се разрешава да действат в съобщност като една личност.
Такива възходящи двойки постигат значително по-голям успех в подвига, свързан с тринитизацията, отколкото възходящите смъртни. 6. Прославените промеждутъчни създания. 349,4, 3, 1, 6, 1 на много планети промеждутъчните създания биват създавани в големи количества, но те рядко се задържат в своите светове след прехода на сферата в епохата на светлината и живота. Тогава или малко по-късно, те биват освобождавани от статута на постоянни жители и започват своя възход към рая, преминавайки през амурунтийните светове, свръхселената и хавуна заедно с смъртните на времето и пространството. 349,5, 3, 1, 6, 2 промеждутъчните създания от различните вселени съществено се отличават едно от друго по своя происход и природа, но всичките са устремени към един от райските корпуси за завършили. Всички вторични промеждутъчни създания рано или късно се сливат с настройчиците си и биват приети в корпуса на смъртните завършили. В много от отрядите завършили има по едно от тези прославени същества. 7. Апостолите на светлината. 349,6, 3, 1, 7, 1 по-настоящем всеки отряд завършили наброява 999 постоянни члена личности, положили клетва за завършил. Вакантното място е заето от оглавяващия апостолите на светлината, прикрепвани към отряда за изпълняването на отделните мисии. Но тези същества са само временни членове на корпуса. 349,7, 3, 1, 7, 2 всяка небесна личност, назначена в който и да е корпус завършили, получава наименованието апостол на светлината. Тези същества не полагат клетва за завършили и макар да се подчиняват на организацията на корпуса, тяхното прикрепване не е постоянно. В тази група могат да влизат единични посланици, свръхнафими, секунафими, жители на рая или тяхното тринитизирано потомство, всяко същество, необходимо за изпълнение на кратковременна задача за завършил. Ние не знаем дали тези същества ще вземат участие в изпълнението на вечна мисия. След изпълнението на задачата апостолите на светлината възстановяват своя предишен статут. 350,1, 3, 1, 7, 3 сегашната организация на корпуса за завършили смъртни обединява само 6 класа постоянни членове. Естествено, завършилите често размишляват за природата на техните бъдещи приятели, но единно мнение по този въпрос нямат. 350,2, 3, 1, 7, 4 тук, на Уверса, ние също нерядко градим хипотези относно характера на седмата група завършили. Имаме много догадки, в частност за възможното назначение на някои растящи корпуси, състоящи се от многобройните тринитизирани групи на рая, сфери на наместниците и вътрешния кръг на хавуна. Изказва се даже предположение за това, че корпусът на завършилите може да получи разрешение да тринитизира много от своите помощници по управление на Вселената, в случай, че им е съдено да се отправят за служене във формиращи се вселени. 350,3, 3, 1, 7, 5 един от нас предполага, че вакантното място ще бъде заето от същество, произхождащо от вселените за бъдещо служене на завършилите, друг е склонен да мисли, че това място ще бъде дадено на някаква райска личност, която все още е несъздадена, невъзникнала или нетринитизирана. Но най-вероятно ще ни се наложи да дочакаме встъпването на завършилите в седмия стадий от тяхното духовно постижение, за да узнаем какво ще стане в действителност. 8. Трансценденталите. 350,4, 3, 1, 8, 1 част от опита, който станалите съвършени смъртни придобиват като завършили, се заключава в опита да разберат природата и функциите на над 1000 групи трансцендентални свръхжители на рая възникнали същества, притежаващи абсолютни атрибути. В своето общуване с тези свръхличности възходящите завършили получават голяма помощ благодарение на умелото ръководство на многобройни категории трансцендентални помощници, на които е поръчено да представляват еволюционните завършили, техните нови райски братя. Цялата категория трансцендентали обитава в западната част на рая в огромна област, определена изцяло за тези същества. 350,5, 3, 1, 8, 2 разказвайки за трансценденталите, ние сме обвързани не само от ограниченията на човешкото разбиране, но и от условията на мандата, определящ разкриването на личностите на рая. Тези същества нямат никакво отношение към извисяването на смъртните към хавуна. Изцяло посветено на свръхуправлението на делата на мирозданието, огромното воинство на райските трансцендентали изобщо не е свързано с хавуна или седемте свръхселени. 350,6, 3, 1, 8, 3 като създание вие сте способни да постигнете създателя, но едва ли можете да разберете, че съществува колосално и многолико струпване на разумни същества, които не са нито създатели, нито създания. Такива трансцендентали не създават други същества, както никога не са били създавани самите те. Както ние предполагаме, говорейки за техния происход и опитвайки се да избегнем нов термин случайно и непонятно название, най-добре да кажем, че трансценденталите просто възникват.
Божеството Абсолют би могло да бъде напълно причастно към техния происход и може да има отношение към тяхното предназначение, но по-настоящем Божеството Абсолют не властва над тези уникални същества. Те са подвластни на Бог Крайния, а тяхното настоящо пребиваване в рая напълно се контролира и управлява от Троицата. 351.1.3.1.8.4 Макар че всички достигащи рая смъртни често общуват с трансценденталите точно така. Както и с жителите на рая, първата истинска среща на човека с трансценденталите става именно в този знаменателен час, когато като един от новите групи, възходящият смъртен заема място в кръга завършили, полагайки пред вечността троичната клетва, която полага ръководителят на трансценденталите, оглавяващият архитектите на мирозданието. 9. Архитектите на мирозданието. 351.2.3.1.9.1 Архитектите на мирозданието представляват управляващия корпус на райските трансцендентали, който обединява 28.0.1.1 личности, притежаващи превъзходен разум, великолепен дух и божествена абсолютност. Върховното длъжностно лице на тази величествена група, старшият архитект, е координатор на всички разумни същества в рая под нивото на божеството. 351.3.3.1.9.2 В 16-тото предписание за мандата, третиращ настоящите повествувания, се. Казва, ако такова решение се прецени като разумно, съществуването на архитектите на мирозданието и техните партньори може да бъде разкрито, но техният произход, същност и предназначение не трябва да бъдат разкривани изцяло. При все това ние имаме право да ви съобщим, че архитектите на мирозданието съществуват на 7 абсолютни нива. Тези 7 групи се класифицират по следния начин. 351.4.3.1.9.3.1 Нивото на рая. Само старшият или първият от възникналите архитекти действа на това висше абсолютно ниво. Тази пределна личност, която не е нито създател, нито създание, е възникнала в зората на вечността и по-настоящем функционира като съвършен координатор на рая и неговите 21 свята на съпричастна дейност. 351.5.3.1.9.4.2 Нивото на Хавуна. Второто възникване на архитекти се съпровождало с появата на трима главни проектанта и абсолютни управляващи, от векове посветени на координацията на милиард съвършени сфери на Централната Вселена. Райското предание гласи, че трима от тези архитекти, съвместно с възникналия порано старши архитект, са участвали в планирането на Хавуна, но ние не знаем това със сигурност. 351.6.3.1.9.5.3 Нивото на свръхвселената. Третото абсолютно ниво включва 7-те архитекти на 7-те свръхвселени, които по-настоящем, като група, прекарват около половината от своето време в рая в обществото на 7-те главни духа, а другата половина с 7-те върховни администратура в 7-те специални свята на безкрайния дух. Те са свръхкоординаторите на голямата вселена. 351.7.3.1.9.6.4 Първично ниво на пространството. В тази група влизат 70 архитекти и ние предполагаме, че те са свързани с окончателните планове за създаване на първата вселена на външното пространство, която по-настоящем се намира в процес на установяване отвъд пределите на 7-те свръхвселени. 351.8.3.1.9.7.5 Вторично ниво на пространството. Петият корпус архитекти наброява 490 члена и отново ние смятаме, че те трябва да имат отношение към втората вселена на външното пространство, където нашите физици вече са открили явна енергийна активност. 352.1.3.1.9.8.6 Третично ниво на пространството. В шестата група влизат 3430 архитекти и ние по аналогичен начин предполагаме, че те могат да бъдат заети с колосални планове по отношение на третата вселена на външното пространство. 352.2.3.1.9.9.7 Четвъртично ниво на пространството. Този последен и най-голям корпус се състои от 24.0.1.0 архитекти и ако нашите предидущи догадки са верни, то той трябва да има отношение към четвъртата и последна от непрекъснато растящите вселени от външното пространство. 352.3.3.1.9.1.0 Тези 7 групи архитекти включват общо 28.0.1.1 от планиращите вселените. Съгласно райската традиция в зората на вечността бил предприет опит за възникване на 28.0.1.2 и е главен архитект, но това същество не успяло да стане абсолютно и неговата личност била погълната от всеобщия абсолют. Възможно е възходящите редове главни архитекти да са достигнали предела на абсолютността в 28.0.1.1 и е архитект и в 28.0.1.2 и е опит да са се сблъскали с математическото ниво на присъствието на абсолюта. С други думи, на 28.0.1.2, ото ниво възникването на качеството абсолютност станало равнозначно ниво на всеобщия и достигнало значението на абсолюта.
352,4,31,9,11 по своята функционална организация тримата наблюдаващи архитекти на Хавуна действат като младши помощници на единичния райски архитект. Седемте архитекта на свръхселените действат като същества, съпоставими с тримата наблюдатели на Хавуна. 70-те планиращи от вселените от първичното ниво на външното пространство по-настоящем са младши помощници на 7-те архитекта на 7-те свръхселени. 352,5,31,9,12 в разпореждане на архитектите на мирозданието се намират многобройни групи. Асистенти и помощници, включително две огромни категории организатори на сила, първичните възникнали и вторичните трансцендентални. Не бива да бъркате тези главни организатори на силата с управляващите енергията, които се отнасят към голямата вселена. 352,6,31,9,13 всички същества, породени от съюза между децата на времето и вечността, такива.